Да нема провокатори! Да нема агентите вън! Провокаторите вън! Свобода! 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 Свобоda! Свобода! Свобода! Малко сме! Силни сме! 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 Малко сме! Да дигне над вулкана и да го чуят в София! За България! Ударите! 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 За България! Свобода! Трябва действия, не речи! Ако спечеля, печели! Трябва! Ако се губя, губя само мене! Братя! Мете хората и мъжете на България.
Благодаря от името на всички за спали. Продължавате да бъдете силни, има нужда от това България. И бъдете истински българи, нека не се излагаме накрая. Властите може да са близо, но няма да дадем като взех накрая на другото. Нека не се дискредитираме и компрометираме, всеки се прибере културно вкъщи без глупости, за да може утре пак да направим същия ход, поход или поне подобен и да се чуем там, където трябва, а не да трябва да се занимаваме с глупости. Няма по-силно оръжие от единство, любов и гласа! Крикните! Крикните! Много сме! Силни сме! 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 Много сме! Утре! За внимание! Утре, 17-20 февруари 2013 година, ден сряда, 17 часа, пред топлофикация. Моля всички, които имат възможност, които не гледат малки деца, всички, които не са на работа, всички, които са неправдани, отрудени, бедни, включително и полицаи, които не са на служба. Нека бъдем заедно, да изпитиме глас. Не могат по закон. Казвайте на близки, на приятели, има хора, които не ползват интернет и не знаят. Нека всички знаят, че всеки ден ще е така. До победата! Всеки ден ще е така! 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 До победата! Нека излезат мъжете, а не само младите децата и 4 баби! Мъжете, които гледат деца! Мъжа българина не коленичи пред никой! Мъж е всеки, който е тук, независимо от пола му. Никой мъж не коленичи! Колко мъже останаха в града на държавата истински? Да не се разпакват, да не ският кръстната, а да са на работа, на служба и дори да не са на работа, нещо да правят този живот, а не и главата долу! Главата долу! Победа! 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 Пак призоваваме политиците, моля ви, замислете се като наши граждани. Какво правите за геноцида? Моля ви, замислете се! Предупреждаваме, не заплашваме, предупреждаваме, за да не връщате с лихвите на народа. Моля ви, спрете се на време, моля ви. Оставка! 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 Политиците знаят, че човек се ражда с равни права, умира с един костюм. Значи работи за един костюм цял живот. Нека се замислят тия милиони дали ще си купат по-хубав облак горе, като имат един ден. И още нещо. Помнете, парите никога не са направили щастливи. Може да живее по-добре това значи. Парите да се дадат на народа. Противно на това, което ни промиват мозъците. Държавата е богата. Нема такива неща. Само материално. Това е пред народа. Държавата е много богата. Ние сме работещи хора, знаеме. Държавата е богата. Парите потъват. Проекти. Държавата е богата. Въпреки състоянието, държавата може да пребъде държава на кръстопът, с туризъм, селско стопанство и много такси, мита и европари. Всичко потъва. Значи може. Нека има лидери тази държава, а не манекени като президента. Ако това ви грех, гордея се. Аз искам лидер. Съм българин. Гордея се, че съм от брата. И аз съм гордея. Гордея се. Утре!